3 юли. Молби. Понякога молим нашата висша сила да промени някого, а всъщност трябва да се помолим да се променим самите ние и нашето отношение към този човек. Молим за здраве, когато правилната молба е да получим способността да се умеем да се възползваме от здравото или от болното. Молим за богатства, когато достатъчно би било да се помолим да бъдем естествени, както в изобилието, така и в недоимъка. Молим да ни освободи от затрудненията в живота, когато по-скоро трябва да се молим да имаме сили да се справим с непредвидените препятствия. Ние сме тези, които правим да стават чудеса. Ако решим да сграбчим всички възможности, а не само тези, които изглежда ни устройват. Както се казва в програмата за промяна и израстване, няма нещастие. Има възможности. Сега ще се моля